Здравейте! Добре дошли в моят канал и в моят втори урок за астрология. В първият такъв ви въведох в нея. Вторият настоящ е за елементите на наталната карта и хороскопа. Само тук искам да вмъкна, че имам моя издадена книга, която половината е за астрология. В нея е описано изключително подробно. Можете да я намерите в канала ми като видео, клип, страница по страница. Сега към урок номер 2. Елементите на наталната карта са следните. Започвам с асцендента. Асцендента е това, което е на 9 часа като време на стрелкови часовник. Обикновено му казват втора зодия. Тук, на настоящата натална карта, е зодия Везни. Това е втората зодия. Основната зодия, т.е. самата зодия, е Рак. Луната на настоящата карта е в Лъв. Асцендента казахме, че е на 9 часа. Десцендент се нарича срещу положното на асцендента, съответно на 15 часа, ако си служим с стрелкови часовник за ориентир. В случая тук се пада Овена. Горе на 12 часа като стрелкови часовник се нарича Зенит. Срещу положното съответно на него е Надир на 18 часа като стрелкови часовник за посоки. Домовете в една натална карта или в хороскопа са тези парчета, които са 12 на брой. Обратно на часовниковата стрелка се броят първи дом, втори дом, трети дом, четвърти, пети, шести и така до 12 дом, който обратно се връща на асцендента. Небесните тела, които са в хороскопът ни, са тези символи, които са в определените домове. Ще се спра на всяко поред на домовете, за да кажа кое е. Първи дом тук няма нищо. Във втори дом тази графика е на Плутон. Буквата R отстрани означава, че е ретрограден в този хороскоп. Той е на максимална близост до Земята и с много силно влияние. Това значи ретрограден. В трети дом няма нищо. В четвърти дом има две ретроградни планети. Едната е Уран, тази, която прилича на буквата Ж. Това е Уран, така се отбелязва. Другата е Нептун. В следващият пети дом е Сатурн. Той също е ретрограден. В седми, в осми дом няма нищо. В девети дом това е Марс. В 10 дом Слънцето е това кръгче с точката в него. Над него това е Венера. Тук има още две небесни тела. Едното е Луната, другото е Меркурий. След това в 11 дом, последната планета от този хороскоп, това е Юпитер. В 12 дом няма нищо. Аспекти. Аспектите на даден хороскоп
са точните ъгли между съответните планети. Не всеки ъгъл, само точните ъгли, които се наричат аспекти. Те са отбелязани с триъгълниче, квадрат, звездичка и си имат своите имена, за които ще говоря в следващ момент на друго видео. Като цяло, триъгълника е 120 градуса и се нарича тригон, но не е важно как се нарича. Първоначално просто го запомнете като 120 градуса. Звездичката е 60 градуса. Квадрата е 90 градуса. Абсолютната точка е съвпад, което значи 0 градуса. Друго не се сещам, което на пръв поглед по аспектите да отбележа. Ако желаете, абонирайте се за канала. Следващият урок ще е номер 3 и ще говоря за домове и тела в хороскоп. До скоро!